тръгва с мотора и с пътници на здрава, ще се приближи и ще обидя. Ще изкара на някакво чудо трябва. Коля влиза в морето. Ай, плуваш таком. Ще ме плуваш чакъв. Нямам фокус. Моля, къде иска иза? Толкова. Да си изми птата ли? Е, той може да плува, ама... Да, бе. Виж го черничко. Чак не се забелязва в тъмното. Направо са навсякъде. Царството на котките. Стъмни са, бе. О, гляме тук един леопард. Още един леопард. Мисля, че аз не мога да се катеря по камъра. Морските котки. Тук морските котки буквално са морски, защото живеят до морето и до рибарите. И са толкова много, че човек може да ги види и излизат между всеки камък. Нали така? Тук не. Само тия камъни няма. Под другите камъни. Ето го един черно-бял красавец. Ето дойде храна от някъде и котките се показаха. Съдружие с две кучета. Много готини. Мале, как им светят очите? Тя идва по това. Вечер само.